Здравейте, аз съм Шарох Екс и добре дошли в днешният епизод на Междузвездни войни. Не знам колко от вас са гледали филмите, но днес ще имаме възможност да тестваме най-новата им тяхна игра. Преди да започнем, разбира се, ако проявявате интерес и искате да направим поредица на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокод HEX19 за отстъпка в OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESKTOP.BG. А сега, приятно клиране! Напишеш ли още нещо? Е, включил съм играта, бе, брат! Не, не си. Чакам да зареди! О, препоръчвам и да игра с контролер. И нека силата бъде с мен! Така, хора, започваме. Тук имаме трудности. Във все силата ще е с теб, ако избереш Грандмастър. Хора, правим ли го на най-трудната трудност? Бог да ми е на помощ. Айде. Монстъре, току-що фелнахме брутално. Не записваш? Записвам. Но ще умрем! А, ти ще умреш, аз съм само коментатор. А, ще коментира смъртни случаи. Това не е ли букукчарски кораб? О, не знам. Не, това е крузер в строене. Не, пренасят. Да, пренасят го. Въй! Хора, между другото, играя на най-високата графика, така че за момента ми харесва и съм приятно впечатлен. Това са републикански кораби. Те в момента ги скрапират, май. А, защо от двигателя излизат? Така ли, защо? Какво се води това? Не знам. Точно двигателя, май. Строят го. Не, не го строят, те ги разгубяват в момента. Това са републикански кораби, това мисля, че са... Чакай, това съм аз, май! А, ти си от републиката, окей, значи ги строите. Или ги оправяте по-скоро. Ио, погледни го тоя! То мяза малко на... тебе? Човек! Ната? Много гличев робот. Предполагам, няма да се бием още в началото. Ей, ама поне съм красавец, бе! Я бе виж! Изглеждаш толкова слаб, че се едно ще убия първия, който те срещне. Еми ей, той човек ще ме убие от грозота! Искам да тацуне този тацуне. Има като два висящи супола от него! Като соме, брат. Опа, скачаме! Тежко се превръщаме в Спайдърмен. Уху! Ох, щях да падна. Само аз и между другото не четах субтитрите да разбера какво се случва. А, има някакъв ерор и трябва да отида да проверя. Брат, това се контроля като от Assassin's Creed. Паднах. Това е Assassin's Creed. Ти трябваше май да паднеш. Не, не трябваше. Опа, да! Абе, как се тича тука, бе? Това ли ми е най-бързото? Васе, в началото не ти позволява да тичаш в игрите, нали знаеш? Да. Уля-ля, искам и аз да карам, въпреки че не мога. А, разгубяват ги! Ship breaking yard. Аз не разбирам какво се случва в момента, защо републиканци са при ситите. При империалите. Че го казах така? Какво е това, бе? Това пада ли? По-скоро каца. Абе, такова кацане вертикално не съм виждал. А, каца си. Къде отиде този? Какво трябва да направя? Да беше гледал, ето тук ми. Айде, бе. Оп, изчакай ме! Това е от Outlast. Маре, това пада, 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 пада! Аз тук не трябва да се кача. Брат, намери начин. Скочи, трябва да си ползваш силата, може би. Ползвай силата, Васе! Каква е силата? Висо. Биде да знам, сигурно. Сега не знам по тук, айде! Лъзгай си! Ето е силата, е. Човек! Мале, това е много дупе, яко! Аз щях по дупе, ако бях аз. Еми, аз исках по дупе, ама не може. Какъв си ти, бе? Бутни го. Бутни го. Не. Така, натам съм аз.
Човек, ако можех тях да се хлъзгам постоянно. Това беше яко. О, тук стана въжето, гледай сега, Спайдермен! Така, засилвам се. Опана! Това е комбинация между Assassin's Creed, Outlast и Тарзан. И Human Fall Flat. Така, добре, мисля, че стигнахме. Това е мястото. Става ми лошо, като го гледам как ходи. А, още напред, окей. Чакай. Трябва да се катерия, по какво да се катерия? По това? Да. А, не, е по... Така, вау! Готафлор. Да. Хора, тук са направили комбинация от толкова много игри, че... Нямам думи. Сега на къде? Аз ще има нещо от Принца в Персия, сигурно. Какво правиш, брат? Брат, хвани робота и го метни. Този бръкна през масата! Брат, чакай, осъзнаваш ли какво мога да ми направиш? Давай, брат! Ако не друго, поне играта е забавна. Не, махам се. Човек. Поздравления за EA, за негличевата игра. А, ето насам трябва да чита. Ти си заслепен, значи по червените неща трябва да се катериш. Да, ама сега на къде? А, ето насам. Окей, видяхме го, хора. 2 часа по-късно. Нищо има силата, те трябва да можеш да го направиш. Сега трябва да ходя по това. Мале, тук има мишки, вижки. Бягат плъховете. Къде бия плъх? Ооо, скочи тука. Ще умреш, какво ще стане? Оп. Айде! Ей го, виж го плъхчето! Идвам се тебе, брат ми! Тия плъхове са опасни, между другото. Какво мога да ми направят, да ми изядат чорапите? Къде да знам, сигурно. Ай, можете! Това са двукраки плъхове, те са някакви животинки, не са точно плъхове. Ама са лежачи пак. Те са буквално двукраки плъхове в Star Wars. Брат, е гати, промъкването е гати чудо. Скачам! Помислих, че сянката човек беше нещо, което ме удари. Браво да си. Така... Абе хора, искам да се бия, дайте ми меч, лазерен. Пич, имаш силата. Дръпни се. Чакай. Брат, къв тъл фейк джедай? Трябва се дропдауна. Ето така. Окей. Оп. Добре, хванахме се. А, това се щупи. Така, сега сме надолу. Опала! Така. Имаме отново въженце. Скачам от първия път! Сега нагоре или надолу съм? Мисля, че си надолу. Май съм надолу, да. Ей, дръж! Наляво си. Ще се хлъзгам отново. Така. Това е единственото интересно нещо в тази игра за сега. Да. О, ето! Бях за малко по дупе. Къде ти е меча? Искам да режеш неща. И аз искам да режа. Чай сега, на къде съм? Може би по това въже? Да, бе. Сигурно някакъв кораб ще се качиш. Оооо! Погледни го, каква машина само. Опаля. Добре. Здравейте, приятели. Аз си продължавам. Мале, виж какво става тука, бе, човек. Това е като паркинг за роботи. Виж долу! Какво е това нещо? Еми, чудовище, какво да е. В Star Wars има много такива спорта. Нали знаеш, че не съм фен на Star Wars, така че не ги знам. А, ето го този! Чай са. На къде трябва подскоча? What? А? Това въобще какво е това май магнит? Чакай, Арес. Кой бутон е Арес? Райт, отясно трябва да е. Оп. Дръпнах нещо. Не, пусна го да се събира. Опа! Това е крак, това е попирачка, окей. Така, айде насам. Не! Щях да падна за малко. И са ти разкладащи се неща, брат. Смисъл, това не трябва ли да... Не знам. Еми аз така си мислех. Айде да дърпаме това. А ти като го дръпнеш и то го пуска това отдолу. Ето така и сега по тази решетка нагоре. А така, оп, чакай, как? Ау. Това ми се стори като нещо грешно. О, най-накрая стигнахме до мястото. Сериозно, за тази брак ма сте дошли. Ами, да.
И съм се удрал даже. Преди имах ли я тази дръскотина? Брат, имаше много дръскотини. А, не знаех. А, разбрах, ти май си под прикритие в момента и тя не знае, че си джедай. Мисля, че просто сте разтопляващи на кораби. Как им си вика на тия, дето тупят метали? Не знам. Да, мисля... Да си взема корабче само и да се тръгна, така ли? Арто! Чакай! Че, това ма е живо! Живо е, ама не е и Арто Ди. Как не го е страх този, бе? Да седи, да седи сред такива гнусни създания. Star Wars. Виж какви пръсти има, брат! Това ако го удръжа, мога да си го изпека на скала, честно. Ще ти кажа, че има и по-гнусни само. Еми, предстои да видим. Ега ти физиономията, пич. Опа, опа! Това се скъса? А, гледаш сега, че си ползва силата, за да се спаси. Чакай, чакай! Наляво, надясно, опа, караме сър! Само че по дупе... Зави! Тази игра, значи това няма да е Star Wars, това ще е плъзгане по Star Wars. Мали! Другият е добре, обаче аз не съм добре. А, не, и той не е добре. Имаш силата, дръпни се, бе! А, виж... Виж дрона. А, да! Айде, загина. Чакай! Хванах го! Със силата! А той дали разбра? Мисля, че направи така, че да не разбере. Питам, защо има платформа, питам. Мали! А това мисля, че яде целият метал. Не знам какво прави. Абе, измъкни го, бе! Ами аз не го контролирам все още! Оп! Мисля, че от всичките тия завой това трябва, а не то се забил в... Ага. Ай, сега ще му помогнем. Дигай, дигай. Айде! Той няма сила. Има, има, има силата. Окей. Okay. Добре. Жив е, това е важното. Та има някакъв клонинг зад нас? Къде видя клонинг, бе? Ами, пропусна го. Седеше с гръб. Шум ме седял с гръб, значи не опасно. Ето го, ето го! Видя ли го? Оу! Оле, сега пък пътуваме на някъде. Holding up okay? Good. Yeah. You? Yeah. Мой обаче е наистина доста заспал. Хора, в първият епизод ще има малко повече история. Все пак трябва да ни вкарат в играта. Така че... Ще стигнем и до боя. Като гледам, няма да е скоро. Не знам, но определено това облекло не ме кефи, човек. Брат, само аз искам да объркнем на тоя ноздра, тъй като това. Не, това е... Аз по-скоро бих му отрязал тези двете висящи. Виж ги! Мене ме дразят ноздрите. Преси си това, като е болно, бата ти се поливай. Те направо в устата му влизат, май. Tapper's owes me a favor. I heard he was up on Nashidoa. Yeah. He won't be seeing me for a while, Prof. Yeah. Не знаеш ли кой е Нарашада? Не знам. Планета. Заспахме. Не, не заспивай сред такива изроди! Моето момче, не дей, това е грешка! Васе, мисля, че ако не се лъжа, Нарашада беше планетата, на която ситите са най-силни. Или тежко съм се объркал, не знам. Чакай! Този изчезна! И тук има нещо гнило. Сега някой ще го бие някъде или ще те предаде?
Като го гледам какъв е грозен, може да те предаде. Не знам. Опала! А, виж тук имаше някакво роботче, стой! Виж го! Крафт? Робот, много има. И се казва Друид. Така. Отваряме. Много ми харесва, че няма да разбереш нищо, защото трябва да, да си гледал филмите, за да играеш тази игра. А! Айде стига ги разглежда, вече има... Имаше вече 3 робота такива. Чакай! Айде го това. Той мина през вратата някакво, с едно... What? А... Забеляза ли? Всичко изчезна. Брат... Брат, какво? Да не си си ударил главата в нещо. Не, по-скоро това всичко е илюзия. Няма илюзии в Star Wars, няма генджутсута и такива неща. Той да не те кара да, да го следваш. Аз си мисля, че той е под контрол на някой. Няма никой с такава сила в Star Wars, че да те контролира така. Нещо, може би сънуваш. Не ми даде да го отворя. Аре, ползвай си силата, бе. Брат? Да, сънуваш. Сънуваш ли си спомняш нещо? Виж, че свети в червено и баба знае, че няма да е отворено. Ехо! Златен друид. Малчо? Какво се случва, човек? What? Ти в момента си в кораб на империята, все едно. Чук-чук! А, не ползвай силата. Какви си искри да ти зазна? Ууу, какъв е той, бе? Не мога да видя. Вдигна ме! Ууу, звер. Чакай, всъщност не знам. О, добре! Казах ти, че сънува. Брат, моля ти се, не заспивай така повече. Здравейте! Тези въсе се наричат Stormtroopers, да знаеш, защото това е едно от най-известните неща в Star Wars. Да, и аз не го знаех и не го смятай. Но въпреки това ми харесват филмите. Гледал съм ги. Е, тия вече са някакви по-опи, такива. Ще ни размажат, така ли? О, тия кораби си ги спомням. Това е на Сит. Може ли да му го открадна? Това не е ли на Дарт Вейдър? О, не. А, това е... О, това е инквизитър, Васе. Тези се наричат инквизитери. Това са ученици на Дарт Вейдър, са едно. Ма чакай, той не е ли лош? Да, той е лош. А защо сме при тях? Явно са разбрали, че си джедай и сега ви претърсват. Виж, това е някаква женска майка. Втората сестра. А, да, да, те се наричат сестри, такива глупости. This is no common anarchist, but a devotee of the treasonous Jedi Order. Да, разбрали се определено. Този мяза на Танос с рога на правата. Обаче другите май не знаят за мен. Ау, всички ще умрат, ако не си призная. Еми край! Май ще трябва да си пием вече. Не можеш да ги победиш. Защо пък да не мога? Няма да можеш. По-силни са от Падуани. Абе, ти съмняваш ли с мен? Да, съмнявам се. Защо бе? Този ще направи нещо. Меча! Became scrappers. The workers? They just started getting worked. Опа! Значи си имал меч през цялото време. Да. Буй! Too afraid to say it. To the Empire. We're all just expendable. Yes. Тази ще го убие. О, тази е с уния въртящите мечове. Тя могат да летят между друго. Удри! И от двете страни има. Също и сега гледаш как се върти.
Айде золоти си меча, бе. Хвърли го, хвърли го. Казах ти, че я ще бъдеш. Е, ти вече му ги бях. А защо да ги бият? Те не са ли от нашите? Не, те са лоши също. Добре, всички са лоши, Васе. Ти си на вражеска планета, няма добри тук. Мудри! Добре, ефектите на меча ми харесват. Да. Я удари някаква стена да видя какво ще стане. Чакай. Траш. Определено това не ме кефи. Брат, по принцип трябва да режат стени, да става червено всичко в огнен, всичко, а нищо не става. Сега, насам може би? Не, добре, на другата страна. Мисля, че... Чакай, с това какво правя? А това ми е силата, виж! А, да, така ще ги буташ назад. Не се слушай сега, само да ти кажа. Мисля, че като доджваш и ако те стрелят с лазерни оръжия... Да, ще обускам. Ууу, виж това робоче! Е, не мога да го убия. Добре, излизам. Я да видиме. Стреляйте ме! Чакай. Аре бе, толкова ли сте? Е, уби е това. Left. Добре, ето го. Оп. О, това е много яко. Хе, не може да ме оцелите. Дори с гръб. Удри! Мрете, животни! Насиле, радвам се, че нямаш силите на джедай. Имам ги! Не, говоря ти в реалния живот. Абе, я тихо. Как мога да полетя? Абе, виж какво ти пише, бе. Ере, бутни ги. Аре, бе. А, трябва да го спамя. С спамя не мога да ги... Ооо, това е яко. Ало, сгрешните хора сте се забъркали. Удри. Сгрешният човек иска, че си един. А, виж, отзади има някакво такова. А, виж сега, това ще го чупя. Не мога. Не го рефлектнеш към него. Срязах! Защо не го рефлектна към него, ми кажи? Не знам, чакай. Брат, това го ползвай, смисъл много важно. Ето, така, отворих нещо. Опа. Сега нагоре май. Да, нагоре е, Васе. Опа. И отиваме в друга кабинка. Ох. Тук дали ще има такива? Ще има, много ясно. Така. Опа, здравейте, приятели! Тия ги знам, има палки. Да, виждам, че имат палки. Това ми хареса. Така, стой. Трябва да държа гарда. Я да видиме. Умира. Готово. Сега трябва да го натисна преди да ме атакува. Окей. Мале, човек, това беше уникално. Виж какво ти казва. О, мога да го забавя, виж! Да, това е от силата. Айде, давай. Силата! Човек, това е уникално. Много ме кефа тези сили. Казва директно само, че можеш да душиш тия деца само по-слаби от тебе. Като всъщност всеки един боз в тази игра ще е по-силен. Чай са, трябва нещо да направя с RB. Не удари го, бе. О, мога да го забавя. Нищо не мога да му направя обаче, само следи. Трябва да можеш. Бутни го със силата, махни си меча. Бутай. Е, това не е бутане, то е забавяне само, нямам друга сила. Е, какъв то фейк джедай, бе, брат? Не знам. Удри, бой. Чакай, сетих се какво трябва да направя. Трябва да се покатеря по него. Бързо, нагоре. Добре. Здравейте, приятели. Това направо го изшил. Дай. Абе, аз съм почти мъртъв. Гарда така, бе. Така, този ще ме стреля. Добре, ефектни изстрел обратно, бе. Готово също. Айде и ти му цели. Оп, готово. Мъртъв. Има екзекуция, аз съм. Да. Човек, как го наръгах. Сега натук ли съм? Не си на тук, да се. Абе, ти... Брат, че кажеш, че няма да мога да се измъкнеш, ако беше ти на негово място. Еми нямаше да мога. Ето тук. Трябва мина от тази страна. Нагоре. Иди на горния ред. Не ми дава. Трябва да се махна тия ленти, окей. Ето тук. Така ще ти даде, така, давай. Ето тук има нагоре още, не бе. На тази страна. Ето са нагоре. Сега по това. Опала.
И сега гледаш Дарт Вейдър на плака. Не, не. Сега другим... Другим приятел ще ти бугна така мечо. Така, здравейте. Направо ги режи всичките, брат. Ами това се опитам да направя. Ох. Не, мале, човек! Дръж си блока. Значи сме на най-високата трудност. Дръж си блока през цялото време. То тогава кога остава да ги бия, ако си държа блока през цялото време? Блок пъч. Ей, това не, това много ме кефи да режа въженца. Да, трябва мина през това. Защото само за това ставаш. Като джедай. Да режа въженца. Искам да режа и глави. Нема да отрежеш на никой главата. Оле-ля! Някакъв идва! Чакай, мога да спринтирам. Бързо, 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 бързо! Той е утре крив, бе. И по-добре, че е крив. Ох, оцени ме! Тичи ме! Тичи! Тичи, ето човек, не мога да го натисна. Ще скачам. Да, руш. Ох! Ох! Маля, това не мога да спеля за никакъв. Не, оцелен съм. Вътре съм. Брат, то беше брутално крив. Аз мисля, че той ще бъде уволен след това. Ами не знам. Добре ще е да го уволнят. Ама... Аз едно да ти дам на тебе да караш това нещо. А, нали? Чай са. Нагоре ли съм? Надолу ли съм? Отстрани, отстрани. Така. Ако не надолу... Брат, това се щупи! Еми да, оня го пака, нали? Взриви целия... цялото... целия надолу. Ау! Трябва вляза вътре. Чакай. Не, нагоре съм. Така. Ето а сега не? Където бърна? А, навътре, ето така. Оп, оп, готово. Играта е наистина напрегната. Ау! А сега навън трябва да изляза, май. Брат, преди да. Скоро и не знам как се задържаш навън. Не, всъщност не. А, играта знаеш, че това ще стане. Да! О, това се щупи. Щеше да се щупи статът, че беше минал, така че спокоя. Не, не! А, не да се спокоя, то любезно се отвори, за да можеш да минеш. Така, играта знае, че аз идвам. Айде. Това се всичко е силата, тя ти помага. Хора, вие вярвате ли в силата? Ей, сега ще ме застреля. Някой го думна. Помагат ми. Тези от моите ли са? Ми това е вражески кораб. Явно са от твоите и са го откраднали, не знам. Ами, май да. Хайде! А, тръгнаха си! А, не, чакай, не е вражески кораб, не е вражески. Тия бяха на република. Опа! Така. Катери, катери. Добре, вътре съм. Поне няма кой да ме стреля сега. Това е хубавото. Да, то... И да не ме стрелят, цялото това нещо се разпада. Те толкова го разбиха, че нямам думи. Не, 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 спокойно, са си на целичко такова. Опа, че като някакъв скакалец съм. А! Друг влак отстрани и скочи, нали? Чакай! Леле, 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 леле. Преметнах го! Чакай, трябва да... Оп, оп, така, мъртъв. Ой, това натам го уцелих! Така, ръшвам! Бре, тия не мога да те ударат веднъж по небе. Не, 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 по-добре да не ме удрят. А, развязах го по средата. А, тези трябва да ги рефлектирам. Така, о, уцелен съм. Много ми харесва как никой не се научава от опита. Ами аз се научавам. Не, сме говоря за тях, в смисъл. Убих ги 200 милиарда пъти по един и същи начин и никой не... Какво става сега? Може би излез отвън. Train stopped? Абе ти! Добре, ме върна ме вътре. Еми каза, може би излез отвън, излязох. нагоре съм. Туби с бензин и гасоли. Чакай, това не видях какъв кораб е. Не, не видях кораба. Няма идея. Но... Абе... Как а, не! Айде, хлъзгаща.
пак започнахме човек с това. Айде на пързалката. Оп. И как се отвори? Оп, оп, отварите се, отварите се, върти, моля ви се. Вземете ме. Ха! Те знаеха, че се плъзваш по пързалка, значи ти хичаш тази това. Да. Айде. Брат, да не кажат лошата дума. Ама, паднах. Айде. Ох. Хванах се за нещо? Намери точно тука дори да има. Въртя се наляво, надясно. Навал се, навал се да танцуваме. Тези лоши ли са? Да, лоши са. Ау? Това са онези инквизиторите с червените мечове. Това трябва да те ба. О, гледаш сега. Защо? Защо? Ама аз още се уча. Ей, те се учат, и те са като тебе. Ама съм по-голямо детенце. Е, да, така е. Аре, пусни си втория меч и почни да въртиш това, бе. Не, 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 не. Нищо няма да въртиш. Брат, тя се бие една трета от меча си в момента. Не ме интересува. Е, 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 не, не, тя ти се оставя, гледай какво направи, тя нищо не прави. Какво ми се оставя, бе? Не оставя ти се, не си пусна меча. Тя може и да лети. Има и втори меч отзаде. Опа! Гледай я, бе, че тя си замахва къде си иска. Мога ти ми кажа, че ще победиш по това. Знаеш какво, ще оставиш на половината хелт и тогава ще се включи меча като хора. Ами предполагам. Чай, ще я забавя! Да, да не, ти сряза животното. Мале! Какво става? Имай предвид Васе, че дори не се бие в момента да се спълня си потенциал. Толкова си. Спамя хикса! Силата е по-силна с нея. Уха, но защо мен? Защо мен? Това са твоите, бе, спасиха те. А! Бързо! Бързо! Аре, бе, виж колко пъти вече. Майко. Ох, ох! Хвърли си меча, хвърли си меча, айде хвърли си меча! Не! Хвърли си меча, бе! С богом! Червенушко! Хвърли го то с меч. Та се опитва да го за... Ой, хвърли ой! Меча. Абе, затвори та... вратата! Вратата, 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 вратата! Затваряй! Това беше на косъм. Абе, би да се... да са с пластмасови мечове. А, виж я! Маймуна мръсна! Иска да го убие! Хора, какво брутално начало! Оп, айде на другата страна! Чао, чао! Тази мяза на Лелия ми между другото. Абсолютно... Бум! Айде си тей! Това е някакъв юрдъл, човек! Да! Опа, изстреляхме се, супер! Аз съм много разочарован от това начало. Защо? Защото тази трябваше да сме са сухли. Ехе, стига бе! Тя може да си хвърли меча, да го обиколи около кораба и да го разпадне цели, ама не го направи. Еми... И можеш да лети по принцип, ама не знам защо не летеш. Казвам се Као. Та да румяза на Леля ми. И косата е подобна. Да не е тя. Брат, честно ти казвам. Брат, не мога да приема тази жена на сериозно. Сериозно ти казвам, не мога. Малко по-тъмно е само, иначе еднакво. Много ми харесва как във всеки един Star Wars филм, джедая е сам и изведнъж някак си по някакъв начин, без да знаят за съществуването на този човек, изведнъж някакви идват да го спасат. Всеки филм. Ой, тази е джедай! А, тази от Кансъл, тази е силна начин. Няма ги. Чакай бе, тя то пита какво се е случило с джедайто. Да, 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 да. Е, значи тая е траш сигурно, ще умре. Ами,
Колкото мен, може би. Искаш ли ти кажа какво ще стане напред? 100%. Не. Нищо тази не ще се, тази ще се сбие с унес с инквизиторите. И ще умре. И ще смажат. И ще, ти ще станеш по-силен, ще искаш да им отмъстиш. И ще станеш на тъмната страна, ще станеш инквизитор и после някой джедай ще убие. Мечти. Аз съм си добър. И Дарт Вейдър беше добър. О, време за почивка. Еми хора, до тук ще приключваме с този първи епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!